Митака започна да страйква моите видеа в YouTube. What? Това ако някой ми го беше казал преди 1-2 месеца, наистина нямаше да го повярвам. Ако някой беше дошъл и ми беше казал: йо, Чичо Митко ти страйкна видео, което е реакция на негов стрим, аз наистина ще му кажа: човек, ти от ли си как? Чичо Митко ще страйква видеа в YouTube, това е супер долно. Оказа се, че Чичо Митко не е просто жалкар, а е жалбар. Кой би предполагал? И дори толкова малкото уважение, дето беше останало за него, буквално се изпари в този момент. Явно видеото, което Сашо Александър и Слоукинг качи за него преди 2 месеца, толкова много го е маднало. В такава нервна криза го е изпратил. Явно той през последните 2 месеца по цяла нощ се е въртял в леглото. Съкът е едно супер натурале. Съкът е едно супер натурале. Остави бе. Сънува кошмари, просто не е можел да си избие от главата факта, че някой го критикува в интернет и най-вече, че дължи 2500 лева. Да, Митаче, не сме го забравили това. Върни парите веднага на момчето, все още ги дължиш. Това, че хората са забравили за тях или не ги коментират, не означава, че са се изпарили, дългът е изчезнал. Но да се върнем към основната тема на днешното видео. Вчера горе-долу около 2 часа през нощта, между другото забележете, страйкваме в 2 часа през нощта. Явно е очаквал, че аз тогава спа или може би няма да обърна внимание. Аз се стоя на компа, чивам си, цъкам си World of Warcraft, когато изведнъж получавам имейл, че мое видео е било свалено и най-вече по-скоро копирайт страйкнато от YouTube. И какво да видиш? Видеото, което е свалено, е от моят Клипс канал. Ако все още не сте се абонирали за него, отидете и го направете веднага. Там качвам абсолютно всеки ден видеа. И в това видео аз реагирам на моменти от стрима на Митака. И то не какви да моменти, а много скандални моменти, в които той си позволява да обижда, да кълне и да пожелава, няма да казвам какви неща, на семейството, на натуралката и на Дулка. Което, нали, според мен прекрачи абсолютно всякакви граници. И аз викам, окей, при 3 страйка ще ми изтрият канала. Нека да скрия всички останали видеа. Все пак бях буден, бях на компа. Не ми отне много време да го направя това. А малко по-рано същата вечер бяха страйкнати 2 видеа и на Александър и Слоукинг. И на мен ми беше ясно, че щом Митака е започнал да страйква, следващият след Александър и Слоукинг съм аз. Точно за това успях на време да скрия всички останали видеа, преди той да успее да страйкне нещо друго. И явно той забеляза това, че много голяма част от видеята ми изчезнаха от Клипс канала. И тогава започна и той да крие видеа от своите канали. Едно от тях, което забелязах, че изчезна, аз дори го гледах в момента, в който самото то беше прайветнато или може би изтрито изцяло, беше моето любимо видео, което Митака някога е правил. А именно това, в което ме нарича хърбав м***л. Да. Вчера докато го гледах, изведнъж то просто изчезна и вече беше unavailable. И ми беше ясно, че Митака явно е забелязал, че ние сме започнали да си крием видеята и е започнал да се опитва да си вързва и своите гащи. Но иначе тази идея, че той може би ще започне да страйква, ми дойде още преди 2 дена. Докато бях лайв на мой стрим, ми изпратиха кратко видео от лайвстрим на Митака в Кик, как той ми пожелава да съм бил направил много пари от тези реакции на неговият контент. И още тогава ми замириса на гнило, още тогава ми светна червената лампичка, че явно предстои нещо да се случи. Защото Митака в крайна сметка, той прави само драми. Единственото нещо, което мога да видите на неговия стрим, са обиди, клевети и заплахи, които най-често излизат от всякакъв вид граници. И ми беше ясно, че той, за да ми пожелае нещо, най-вероятно не ми пожелава нищо, а по-скоро това е някакъв вид заплаха за мен, за моя контент и за това, което правя. До някъде очаквах това да се случи, но все пак съм изненадан, че той ще достигне до толкова ниски дана, за да по някакъв начин да предпази себе си. Все пак на него целият му контент е съставен от това да реагира, да хейти хора в интернет и наистина не мога да разбера какво цели той с тези страйкове, защото всичките му видеа са почти цели стримове и видеа на други хора, които в повечето случаи изобщо не го харесват, защото той се е позволил по всякакъв начин да ги обижда, кълне и да говори всякакви лайна по техен адрес. Не мисля, че той в позицията си на човек, който прави изцяло и само драми, все пак той е най-големият провал, излиза от пакта някога, изобщо по някакъв начин ще си помогне, страйквайки нечие видео. Но знаете ли какво?
до какво заключение стигнах аз. Явно Митака наистина супер много се е рейджнал и наистина е супер мат от това, което беше изкарано наяве пред всички, на бял свят в YouTube, за това какво се случва на неговите стримове, че явно прибягва до толкова крайни и долни мерки, за да защити своето супер надуто его. Аз отдавна съм забелязал, че той обича да си представя своят стрим като едно сейф пространство, като едно балонче, където той може да говори абсолютно всичко, защото знае, че повечето хора, които не го харесват, така или иначе няма да го гледат. Обаче, когато хората започват да вадят наяве всичките тези обиди, клевети и заплахи в YouTube, където могат абсолютно всички останали без значение дали му гледат стрима или не да го видят, явно той не е готов за това нещо. Явно не е готов хората да разберат какво реално се случва и каква е истината за самият него. И това го показва с тези страйкове. И често да ви кажа, няма се изненадам да последват още страйкове на още подобни видеа. И в крайна сметка излиза, че него егото наистина му е толкова надуто, той наистина има толкова голямо самочувствие без покритие за себе си, че той единственото нещо, което може да прави е да хейти останалите. Но по абсолютно никакъв начин той явно не може да приеме критика към самия себе си, камо ли хейт. И явно ментално е толкова съсипан, че единственият начин да се почувства по-добре е това да соли и постоянно да изкарва косурите на останалите. Това наистина е много интересен начин да си бустваш своето его и да караш да се чувстваш по-добре в този свят. В крайна сметка аз не целя с това видео да ви се оплача по някакъв начин и да търся съжаление. Това е просто един страйк и то на моя клипс канал, който съществува само от един месец и дори да ми се наложи да направя нов клипс канал, се ми е тая. Целта с това видео да ви покажа на всички Митачето реално какъв жалкар е и до какви крайности е готов само и само да защити по някакъв начин така или иначе пропадналата си репутация. Той може би цели с тези страйкове по някакъв начин да ме сплаши мене или Сашо или да ни цензурира. Той си позволява да заплашва и най-вече да кълне новороденото дете на Крис, на натуралката. Също така имаше и няколко откъса, в които той си позволява да обижда и да заплашва по всевъзможни начини Дулка, който в продължение на дълги години беше единственият човек, който по някакъв начин правеше някакви компилации за него, защото никой друг не искаше да го включва. Така че наистина ми е интересно какво той е целял да постигне с тези страйкове, но само времето ще покаже. А през това време не забравяйте да се абонирате за моят клипс канал, където ще продължа да качвам всеки ден по едно-две видеа и да ме последвате в Twitch, където съм на живо всяка вечер от 8 часа. 5 дни в седмицата. Айде, не е всяка вечер. Айде, виждаме се и правете си сметка.